Бури он да род. Бури по пътя в клисурата Вердон, Франция. Част 1. Здравейте и добре дошли в канала Бури по пътя. Тук ще споделяме с вас нашите пътувания по света, някои от които бяха заснети обикновено с камера Insta-X4, която позволява 360 градусова фотография. В тези видеа можете да променяте ъгъла на гледане в YouTube и Facebook, използвайки стрелките в горния ъгъл на екрана на компютъра си, или физически да движите мобилния си телефон настрани и нагоре и надолу, за да виждате във всички посоки. Можете да гледате тези видеа, използвайки имерсивни очила като Meta Quest 3. Разбира се, ще бъдем много благодарни, ако се абонирате за канала, натиснете харесвам и споделите с приятели. Също така ще се радва да получаваме коментари и отзиви за видеята от вас. Приятно гледане! Свят, който се движи с главоломна скорост, където технологиите управляват и милиони хора живеят в големи градове, все още има места, където времето тече по различен начин. Места, където скалите разказват истории от милиони години, а водата пее древни песни. От най-високите върхове на Алпите и Меркантур до изумрудените езера и великолепните скали на Вердонското дефиле, от нежните лавандулови полета на горен Прованс до кестеновите и маслинови горички във вътрешността на Ница, Южна Франция пее в ритъма на добрия живот. В сърцето на Прованс, в южната част на Франция, тече река Вердон. Нейните тюркоазени води и дълбокият каньон, който е издълбала, заедно създават едно от скритите бижута на Европа. Вердонското дефиле е защитено от суровата си и спираща дъха околност, която се разкрива по веригата от близки села. Това е вторият най-дълбок каньон в Европа и със сигурност един от най-обичаните от пътешествениците. През пролетта на 2025 година тръгнахме на пътешествие, което ни разкри не само един от най-зрелищните каньони в Европа, но и завладяващата история за човека и природата, традицията, иновациите, приключенията и спокойствието. Това е история за място, което ни учи какво означава да живеем. За да разберем истински каньон на Вердон, трябва да се върнем назад във времето. Пътуване 250 милиона години назад, до свят, където Земята е изглеждала съвсем различно от това, което познаваме днес. Каньонът Вердон е образуван преди 250 милиона години, когато мястото, където плаваме днес, е било дълбоко тропическо море. Представете си свят без динозаври, без цветя, без дървета, каквито ги познаваме. Там, където стоим днес, е било дълбоко тропическо море, наречено море Тетис. Това е море, което се е простирало от Атлантическия до Индийския океан, а където днес са Европа и Африка, е имало дълбоки термални води. Това море е било дом на невероятни създания. Гигантски амунити с усукани черупки, цветни морски лилии, които приличаха на цветя, но бяха животни, и тератоиди, древни морски създания, чието в каменелости можем да видим в стените на каньона днес. В продължение на десетки милиони години тези същества са живели, умирали и гробовете им са потъвали на морското дъно. Слой по слой те са създали това, което по-късно ще се превърне във варовика, който изгражда каньона. Почва процес, който ще промени целия свят. Континентът Африка започва да се сблъсква с континента Европа. Този сблъсък създава Алпийската верига,
високите планини, които виждаме днес. Но повече от това, той кара древния Варовик да се нагъне, издигне и да се разкрие. Внезапно скалите, образували се в дълбините на морето, достигат височина от 1000 метри. Така древното море оставя след себе си дебели слоеве варовикови отлагания, които създават невероятните стени, които виждаме днес. След това районът отново е покрит с вода. Преди около 2 милиона години Земята навлиза в ледников период. Водата замръзва и се превръща в гигантски ледници, които се простират на хиляди километри. Огромните ледници покриват Алпите и само ниските хълмове на Прованс остават свободни. Но когато ледниците се топят, няколко милиона години по-късно, те освобождават огромни количества вода в експлозивната сила на бушуваща река. Представете си река, която е била 100 пъти по-голяма от реката, която виждаме днес. Бушуваща вода, течаща с огромна скорост, носеща със себе си скали, дървета и хиляди тонове седименти. В продължение на хиляди години тази вода ерозирала мекия Варовик, врязвайки се все по-дълбоко и по-дълбоко. Стените са изградени от варовик и доломит и в резултат на силната тектонична активност повечето геоложки слоеве са оголени и перпендикулярни, създавайки рядък, времеви срез, който е привлякал изследователи от цял свят. Днес каньонът Вердон е по същество отворена природна лаборатория. Изследователи от цял свят идват тук, за да научат за геоложките процеси, изменението на климата и дори търсенето на живот на Марс, защото скалите тук са подобни по структура на скалите, открити на червената планета. Това е отворена историческа книга. Всеки слой разказва различни истории за изменението на климата, за древните морски животни, за огромните тектонични сили, които са оформили нашата Земя. Забравете за книгите за момент. Най-добрата книга по геология е точно пред очите ви. Всеки слой в тези стени разказва различни истории за изменението на климата, за древните морски животни, за огромните тектонични сили. Можете да видите в каменолости от тропически коралив слой, образуван през период, който е бил топъл и влажен. И друг слой, образуван през по-студен и сух период. Всеки слой е като страница от учебник по история на Земята. Резултатът от всички тези геоложки процеси е това, което виждаме днес. Каньон, дълбок 750 метра, дълъг 100 километра, чието стени разкриват 250 милиона години геоложка история. Река Вердон извира близо до прохода Калделус и се простира на около 100 км. На някои места дълбочината й достига до 750 метра, което я прави втория най-дълбок каньон в Европа. Каньонът Вердон не е еднороден участък, а 4 различни части, всяка със своя уникален характер, климат и животински свят. За да познаем истински това място, трябва да походим през всяко от тях. Пред каньонът се простира от езерото Кастион до Пойнт Съблайм. Езерото Кастион, първото в разширяваща се верига от езера по река Вердон, е създадено през 1963 година със строителството на язовир. Няколко малки села са потопени във водите на езерото Кастион и на тяхно място е създадено езеро от 500 хектара, което се превърна в магнит за любителите на природата и водните спортове. Тук реката все още е относително широка,
а стените са по-малко стръмни. Те започват на скромна височина от само 100-200 метра. Това е перфектното място да се запознаете с района за първи път. Тук можете да видите влиянието на човека върху природата и влиянието на природата върху човека. Малките села, разпръснати по течението на реката, са запазили своя традиционен провансалски характер, но са се приспособили към съществуването на модерния туризъм. Река Вердон продължава към село Кастелан, тук тя тече в много широко корито, но течението в тази част след година със слаби дъждове е много слабо и реката е почти пресъхнала. Над селото се издига параклисът Нотр-Дам-дю-Рок, който гледа селото от върха на хълма на 184 метра височина. Самият параклис разказва завладяваща история за вяра, война и надежда. Той е построен след като жителите на селото избягват сарацинското завоевание. Параклисът е разрушен по време на религиозните войни, възстановен и днес стои здраво като мълчалив свидетел на бурното минало. Село Кастелан, с неговите 1600 жители, е много повече от обикновена входна точка. Това е място, където времето тече различно, където всяка сутрин започва с аромата на прясък хляб от местната пекарна и всяка вечер завършва с чаша местно вино на селския площад. Това място се е променило от тихо земеделско село, където всеки познаваше всеки, в оживен туристически град, където хора от цял свят идват да търсят приключения. След напускането на града Кастелан, река Вердон продължава спокойно за няколко километра. Втората част на реката се простира от Колуар Сампса, коридорът на Самсон, до Лак де Сент-Срекс, езерото Сент-Круа. Това е големият каньон, Гранд Каньон, най-грандиозната и драматична секция, където стените достигат максимална височина от 750 метра и реката се превръща в тясна тюркоазена лента, която тече в дълбините. Преходът към езерото Сент-Круа е като преминаване от детска книга към епос. Започвате спокойно и защитено езеро, минавате през разнообразни речни участъци и внезапно достигате този момент – входа към огромното езеро. Третата част на Вердон и участъкът, където каякувахме, е каньон Дюболдринар, започва под язовира Сент-Круа и пресича района на трите езера до язовира Кинсон. Това е най-мирната и успокояваща секция, където пейзажът се превръща в пастирска идилия от чисти води, нежни хълмове и живописни села. Тук можете да разберете защо французите обичат да говорят за лерт и да вивра, изкуството на живота. Темпото тук е по-бавно, хората са по-спокойни, а природата изглежда се приспособява към човешкото присъствие. Последната част на река Вердон е долният каньон, продължава от езерото Кинсон до езерото Еспарон. Това е най-мирната и скрита секция, където реката тече спокойно през селски пейзаж, който едва ли се е променил през стотици години. Тук срещате простата истина на живота в Прованс. Древни маслинови горички, къщи от естествен камък и тишина толкова дълбока, че можете да чуете мравките, крачещи по листата. Планинските долини на Вердон предлагат открити пространства за широка гама от дейности. Това не е просто пейзаж, това е гигантска площадка за игра за всеки, който обича да бъде навън. Идеални както за нежен живот, така и за екстремни усещания. Тук вашият ум среща природата, тялото ви среща благополучието, а душата ви среща нещо по-голямо от всички вас.
Нашето пътешествие започва в третата част на река Вердон. На езерото Момпеза, Лак де Монпезетети, точка до която достигат малко обикновени туристи. Това е малко и интимно езеро, заобиколено от нежни хълмове и средиземноморска растителност, която се променя с всеки сезон. На езерото Момпеза, в по-интимна и тиха среда от големите езера, има специално място, което прави мост между мечтата и реалността. Аквайкют – семейна водна база, работеща от 2004 година. Под мотото "Развълнувайте се от природата, живейте приключение". Тук водите са спокойни, няма силни течения, няма страшни стени. Можете да научите как да държите гребло, как да управлявате каяк, как да четете водата. И най-важното – как да се чувствате в безопасност. От разнообразието дейности на мястото избрахме да гребем с кану-каяк. Около нас плуваха семейства с малки деца в педални лодки и до тях групи от тийнейджери в лодки за рафтинг, които бяха позаети с пръскане на вода, отколкото с гребане. По склоновете расте типична средиземноморска растителност, диви смокини, дъбове и над всичко ароматната провансалска лавандула. Орли летят между стените, търсейки места за гнездене в скалите. Каньонът Вердон ни учи нещо за търпението. За силата на водата да оформя света. За красотата, създадена когато природата си отдели времето, от което се нуждае. През пролетта хълмовете се покриват с диви лешник и златисти мимоза цветове. През лятото бадемовите и дъбовите дървета осигуряват приятна сянка за туристите. През есента цветовете се превръщат в излъчване на злато и червено. А през зимата тишината е толкова дълбока, че можете да чуете всяка капка дъжд да докосва водата. От езерото Момпеза реката тече по извита маршрут през постоянно променящ се пейзаж. Но тази красота идва с отговорност. Тази област, защитена от суровата си среда, се сблъсква с нови предизвикателства. Климатичните промени засягат нивата на водата в езерата, нарастващият туризъм заплашва природното спокойствие, а градското развитие натиска границите. Но има и надежда. Местните власти, в сътрудничество с екологични организации, работят за запазване на този деликатен баланс. Проекти за устойчив туризъм, екологично образование и запазване на местните традиции, всичко част от усилие да предадат тази магия на бъдещите поколения. Това място ни учи за търпението, как милиони години бавна и упорита работа могат да създадат такова чудо. За силата на водата да оформя не само пейзажи, но и животи и култури. И за красотата, създадена когато природата си отдели времето, от което се нуждае. Това е изключително географско място, което предлага на всеки посетител, независимо дали е учен, дошъл да изучава геоложките пластове, спортист, търсещ крайното предизвикателство, семейство, което иска да се свърже с природата, или просто любител на природата, търсещ вдъхновение, незабравимо преживяване. Без значение коя врата изберете да ни посетите през нея, вашето слънчево пътешествие тук сигурно ще повлияе и на други. Защото това е това, което се случва тук. Хората идват като туристи и си тръгват като посланици, носейки историята на това място в света. Наслада, споделяне, откриване, усещания, тенденции и изключителното – това са думите, които дефинират преживяването тук.
Но най-важната дума е може би най-простата – мир. Мир с природата, мир със себе си и мир с магията, която все още съществува в света. И когато напуснете това място, ще разберете, че то не е просто туристическа дестинация. Това е светилище за природата, библиотека на времето и училище за живота. А вие? Вие сте станали част от неговата история.